Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви от нашата електронна поща. Никола Недялков ни връща назад в годините с един въпрос, свързан с избора на пилотите на Ферари през 1999 година. Защо Ферари предпочетоха да се освободят от Еди Ирвайн и да ангажират Рубенс Барикело вместо Хайнц Карл Френсен или някой друг пилот, Ралф Шумахер, Вурц и така нататък, които тогава бяха млади надежди в Формула 1. Причината да се освободят от Еди Ирвайн след края на сезон 99 беше свързана с това, че първо всички смятаха Рубенс Барикело за наистина изключително голям талант, който демонстрираше много по-добра скорост, много по-постоянно представяне от самия Еди тогава, когато двамата бяха в Джордан. Просто Рубенс беше смятан за един наследник на Сена и в някаква степен Ферари смятаха да го развиват като един млад талант до Михаел Шумахер. Може би малцина от вас изпомнят, но Рубенс правеше наистина страхотни квалификации, примерно в годините си в Джордан. Вече самия избор дали е бил предопределен от това какво е било отношението на Шумахер към втория пилот, също е един много така особен въпрос. Шумахер в по-късните години със сигурност имаше много по-голямо значение при избора на пилота, по-тежка беше неговата дума, независимо от това, че той категорично отричаше подобно влияние, но винаги големия пилот в подобен тип структури като Ферари, като Мерцедес, като Рено в годините с Алонсо, винаги водещия пилот тъй или иначе оказва влияние върху избора на втори пилот. Хайнц Карл Френсен никога не е бил изобщо обект на внимание от страна на Ферари, предвид отношенията между Михаел Шумахер и Френсен. Сега много хора, може би в годините назад, си спомнят, че те имаха и сериозни, и ако щете, и лични конфликти. В крайна сметка Корина, съпругата на Михаел, беше първоприятелка на Френсен. В годините, в които те се състезаваха за Мерцедес в състезанията за издръжливост, Френсен беше смятан и за много по-бърз. Много, много дълга историята, но Френсен никога не е бил сред пилотите, които са били потенциални съборници на Шумахер. Сега Вурц е съвсем друга история. Пак казвам, това, което пак сега съвсем така, например, виста си спомням в тези години, беше, че Рубенс беше смятан за наистина изключителен пилот и той действително беше много бърз. Ако помните, след това в годините имаше уикенди, имаше състезания, в които демонстрираше невероятна скорост и успяваше да бъде по-бърз и от Михаел. Сега вече как точно се развиха отношенията между двамата, как изобщо протече кариерата на Барикело в следващите години, е съвсем, съвсем друга тема, но избора на Рубенс пред Еди Ирвайн беше абсолютно логичен, особено след всичко това, което стана и със самия Еди през 99-та, който не беше доволен от това, че отбора едва ли не го подкрепи достатъчно, за да се бори за титлата, че Шумахер се върна, но не съвсем на 100% в така неговата подкрепа за каузата на ирландеца. Е много, много интересна историята, но мисля, че всичко това беше абсолютно логично и обяснимо. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.